година спечелих първа награда, първо място за консултант с най-голям оборот направление наеми. Наградата е изключително ценна за мен, защото е висока оценка на положените от мен усилия. Как се постига? Постига се с много енергия, много отделено време и много внимание към клиента. Водещото в работата с клиентите ми е доверието. Доверието, разговорите, срещите, за да мога максимално да добия представа за техните нужди и изисквания при търсенето на имота. Unique Estates е компания лидер на пазара с луксозни недвижими имоти. Изключително приятно място за работа със страхотен екип. Бих искала да благодаря на Весела Илиева и на Светослава Георгиева за огромното доверие, с което ми гласуваха. Също така държа да благодаря и на Зара Котева за нейната подкрепа, за нейната помощ и всичко, на което ме научи до този момент. Зареждат ме срещите с приятели и с семейството ми. Зареждат ме пътуванията, разходките, времето прекарано в природата. Плановете ми за напред са да намеря баланс между двете направления, в които работя, наеми и продажби. Бих искала да се развивам и да надграждам на това, което вече съм постигнала.